Още веднъж се пропукат уругвайската защита. СА подкаст. Хамес, удар с глава! Лерма дава аванс на Лос Кафетерос. 1-0 за Колумбия! Джеферсон Лер. Биелсът изглежда бесен. Видя, че няма да успее да го направи и започна да отстъпва. Имаше намерение да тръгне да играе с топката. Този път тя бе наказана. Още веднъж се пропукат уругвайската защита. Серхио Рочет. Шестата асистенция на Хамес Родригес от началото на СА подкаст.